Добре, ма откъде е тази упоритост, Юниславе? Ти си някакъв упорит човек. Всеки, който срещне проблеми, може да отиде да се напие. Все пак сме от Враца и ти аз. Баща ми е там от Тачанския вулкан. Да. Много съм беден. А, не си дай на думата. Оцелявахме, нали? Да. Ти се точно опитваш така да се качиш в социалния асансьор. Да, да, опитвам се просто да се закрепя. Да. Обаче никога не се закрепвам достатъчно финансово, за да кажа, окей, enough. То няма при капитализма, няма достатъчно закрепване. В един момент да, надолу, нагоре. Да, и просто съм достатъчно беден, за да продължа да се движа. Бедността е гориво, бе, Марти. Достатъчно съм беден, за да продължа да се движа. Това би трябвало да накара всички бедни да се раздвижат и да се качат на социалния асансьор, но те не го правят. Защо? А, ти си този дед, ходеше по селата и говореше с тях, кажи ми да, ти. Да, защо? Но питай си, ти по едно не си от врата сега. Помисли защо, аз мога ти отговоря, просто съм се надявах. Ми, не знам. Много ми интересен. Защото ги мързи, бе. Защото смятат, че някой дава. Защото се циганизираха и както съм снимал циганите, които викат, то трябва ми да е къща, то трябва ми да е помощ. И така и българите пошнаха, а най-лошото младите пошнаха. И ако за да не обидим циганите, ще кажа, че се кифлизирахме. Кифлите чакат някой да им даде, разбираш? Кифлите чакат, да. Той ще ми е то приятел, ще ми е цити, то телефон, то другия, и те стават мъжки харем. А те стават да разпоредени. Ма тук па сега, уния старите от едно време, преди 15 години, хора ще кажат, да, ма па кифлите ти ги направи. Така ли ще кажат или няма да го кажат? Мама Мустара. Така ли ще кажат или няма? Родител номер едно, Мустара. Аз имам 6 филма за Лили Иванова и само 4 за Николета Лозанова. Точно така. От 600. Много си извинявам. Кифлите бяха част от вашия живот, чалгата ги създаде, те бяха интересни, освен това се гледаха изучително, освен това извиняйте много, ама... Нали сещате за какво се снимат тия неща? Аз можех да правя хай лайф, можех да правя по заведенията да ходя да ви рекламирам кремове. И не ме... това много ме дразни и сега го казвам, защото не се дразни на тебе. Казвам го на хората, които се опитат да ме припишат към това нещо. Точно така. Аз съм длъжен да опиша и Ванко едно, и кифлите, и проститутките, и циганите, и цялото това, което се нарича живеене. Браво. И сега, когато почнах да снимам политици, се оказа, че съм роден да снимам политици. Не, наши, защото... Защото ми вървеше с проститутките и циганите, затова не вървам. Еми, това е следващата стъпка. Ма знаеш ли, защо ти го казах това? За да те върна сега на момента, в който ти кажеш, че зрителът като го види, той може да си прецени. Е, ето виж, зрителът като е видял, че ти ги показваш тия доста по-малко, отколкото Лили Иванова, не са си преценили правилно. Да, и тук се връщаме на момента, само Марти, преценяват ли правилно зрителя? Не преценяват не, правилно. Не, зрителя има, зрителя и аз имаме, и ти имаме един враг. И това е жълтата преса. Жълтата преса да коментира работата ти. Да си дом на думата. Жълтата преса коментира работата ти. И ако ти направиш филм за Лили Иванова, те се опитват да снимат задника на Лили Иванова и да напишат нещо грозно. Разбираш ли? Аз как да те питам тебе сега вече, като кажеш оцеляваме ние с тебе непрекъснато. Това ще бъде до 60-70, да знаеш, докато мога да ходиш. Защото си е пазар, защото ще те блъска нататък. Пазар е като бурно море. Винаги съм си мислил. Сега че... колко изкарваш, ако не е тайна, не предирам на този въпрос, да не се изложиш нещо. И всъщност съотношението музика, YouTube, музика, телевизия, така да го наречеме, може да не кажеш цифри, а съотношение. Което те храни повече. Да. Не мога прецена. Ако от музиката сега ще ти кажа как се смяташ, защото не мога смята сигурно. 10 лева взимаш от музиката, 100 лева взимаш. Не мога от... да чета, не че не мога смятам. Явно, щом човек е успешен, значи мога да смята. Аз като броя пари, мърдам устни, защото не мога да броя. И да кажем, че от музиката все още е повече. Айде бе. Да. Ема пък аз... А вярно, че инвестираш тогава от музиката, прехвърляш в телевизия, нали? Нон-стоп. Непрекъснато. Не телевизия, моля ти се. Е, добре, де, как да го наричаме? Дай да създаваме понятие YouTube. На парата. Еми, то е понятието YouTube. YouTube. Не, нито българско, нито такова. В интернета. Интернета. Айде, да кажем, че YouTube е все едно телевизия в... Хората се сърят, че често говорят за пари. Те не разбират, че някой път един бизнес, който няма нищо общо с това, което вършим, храни нашата изява. Ма защо те са свикнали и това моменти... да бъде безплатно? Да. Телевизията е безплатна. Да. Ентертеймент е безплатен. Да. Концертът е на площада. Забавлявайте ме. Общината го плаща. Да. Телевизията е безплатна. Ние плащаме данъци. БНТ-то, BTV-то и другите, ние си плащаме кабелната, те са свикнали да плащат, ама не директно на тебе. Те си плащали цял живот за телевизия без да осъзнават. Значи ти си 3 години пак храниш интернета с телевизионния си интернет, с музикалните си доходи. И дори не знам кога ще му се види края. Смятам, че в момента, в който
интернета започне да ми изкарва достатъчно пари, че да не влагам от музиката, най-вероятно ще са ми урезали всичките възможности да говоря и аз няма да искам да правя вече интернет. Да. Така че предполагам, че това е една... Ти трябва да пазиш двете лодки. Ти имаш две лодки в края. Да, но мисля, че това е яма, в която не знам защо запълвам. Не, не, не. Аз не имам нужда от това предаване, нали знаеш, Марти? Ти нямаш нужда от това предаване. Нямам нужда от това. Добри примери за телевизия са тия. За разговор, за истории, това си, защо да нямаш нужда? Аз имам нужда, те имат нужда. 200 хиляди, 300 хиляди, колко имаш? Кой има нужда? Аз не вярвам нито един от тия зрители, които ме гледа мене, да вярва, че той има нужда да чуе историята на... Чак толкова скромен не бъди. Извинявай много, ама и моята история, чакай, защо, и на защо хазарта... Чакай, смяташ, че това е скромност? И на шеф Манчев, това са неща, които... Обажда ми се малък Тошко и ми казва... Пич, виж шеф Манчев при Тото, защото сме се настраили смях. Малък Тошко, ти се кефи на работата, разбираш, той все пак е някакъв критерий по душа на вицове и смешки. Той ми беше на гостите. Малък Тошко е страхотен. Въпросът е, че аз не мисля, че все още смятам, че тази държава мога да функционира без това предаване. И затова не му отдавам особено значение, защото си, когато махнаха Слави, не го махнаха, той се махна от BTV, разбрах, че всъщност много трудно функционираме без това нещо в 10:30. Между ето това означава, че е важен. Да. Само, че без човешките истории, били те истории на успеха или истории на пропадането, ние не можем да живеем. Без Майкъл Дъглас от филма Пропадане, ние не можем да живеем, както и без великите комедии, които се наричат като продуцентите, примерно, велика комедия. Това трябва да се прави. И щом са се абонирали, те искат да те гледат. Въпросът е, че трябва ние нелюбезно да им кажем, не, нямате нужда от нас. Ние имаме нужда от вас и вие от нас и трябва това да се плати. Некой лев трябва. Това е положението. И аз пак мрънкам за кинти. Дразнат ли ти се? Не. Ама и да ми се дразнат, какво, нали? Правим каквото си искаме в края на краищата. Нека да се дразнат. Те не разбират, че... Апа ние как паднахме? Защото той сам започва с един бизнес, който е пазарен и отива в един жесток бизнес, който е YouTube супер пазарен. А ние започваме с бюджети, първо в БНТ работим, после тук. И винаги сме свикнали на големи бюджети. В момента работим 8 пъти повече, изкараме 8 пъти по-малко. Да. И в момента го правим само защото си мисля, че има нужда от това говорене и го наричаме свободно. И ти трябва да го правиш, защото има нужда от тия човешки истории и трябва да се прави свободно. Усещаш ли това? Освен това при теб е един смях, който е изключително заразителен и готин истински смях, и това е много нужно. Не. Това не е ли чаровно, бе? Не те ли връща назад в годините след каналето? Кое е чаровно? Ами тази част, 8 пъти повече работим, 8 пъти по-малко пари взимам. Да, ама съм 8 пъти по-стар, 8 пъти по-изморен и съм на 80. Да, ма пък изглеждаш много вдъхновен, между другото, откакто те гледам в YouTube. Изглеждаш много вдъхновен. Когато на човек му пречат, той се вдъхновява. Да. А мен това ме амбицира в голяма степен, защото аз приемам, че живота е статус бели. То е война. И ти си го приел така като война, просто си малко по-любезен войник. Ме ми е много трудно. Айде, бе, тебе ти трудно. Ме ми е много сериозно трудно. Сериозно ли? Да. От един не са те съдили? Не опитаха. Не стана. Да. Съдиха те. Нека се върнем на репликата ти за Левски и за това. Какво беше? Знаех си, че ще дойдеш на този момент. Е. Добре. Няма да те мъча, просто кажи какво беше това. Ами ситуацията тогава, ми говорихме с Боби, трубата ми беше на гости и разговаряхме, не знам темата дали беше история, мисля, че история беше, по-назад не съм го гледал, защото не искам да се връщам към този епизод. И стана на въпрос, че за Ботев и Левски, които са борили за държавата ни. Аз казах, че те не са се борили за държавата ни, защото тя не е съществувала като структури. И са били уния граждани, са били такива граждани. А пък са се борили за родината ни. Да. И казах, че държавата ни не я е имала от 600 години и те са били родени в границите на друга държава. Да. Нали? Тогава аз казах, граждани на Османската империя. И са граждани на Османската империя. Това ли каза? Ми това казах, предполагах, че е това. Обаче аз не исках да кажа, виж какво, те са граждани. Исках да кажа, и всъщност го казах, просто така беше изрязано, че да не го казвам така. Исках да кажа, сваляйте шапка на хора, които 600 години и техните деди назад не са имали възможността да живеят в България, но се борят за нея и още я помнат. И казаха, ние се местиме от един град в друг град и вече забравяме, че сме от другия град. Вече не казваме, ние сме от Враца. Ние сме софиянци тук за 15 години, а тия хора 600 години пазат, че са българи. И ги дадох за пример, че 600 години пазат това, че са българи и накрая излезна както искаха да излезне. Както в момента излиза за втори път политиката на ГЕРБ. Ако си спомняш, съвсем Василев. Не имам повече въпроси по тази тема. Смятам, че беше манипулация. Аз лично смятам, че това беше изрязана манипулация и не знам защо пък те удариха тебе. Пък не на... А защо му удариха мене, Марти? Макиавели е казал, дайте ми 9 реда написани собственоръчно от някой човек и аз ще успея да го осъда за каквото идея.
Да. Телевизията е точно това. Ние говорим твърде много, твърде свободно, непрекъснато, правим грешки и дразниме някого. И това е нещо като написано. Разбираш, че има за каквото съд. Разбираш, че интерпретацията може да бъде кошмарна. Особено във времена, да, когато отново се въздига авторитарното и тоталитарното. Ние в такова нещо живеем. Въздига се наистина. Много ми е тъжен този случай. Това ти, е най- ти каза, че може да се спрат от интернет телевизията. Защо мислиш, че ще се увеличи цензурата там ли? Mm-hmm. Смяташ ли го това? Да. В интернет се увеличава всеки ден. Ние не го усещаме много, защото не говорим на този език. Да. Но в момента, в който те вкарат нов алгоритъм AI, да, който да чете ясно и много добре да чете какво говорим, да, и ние. Това е много лоша новина. Да. Туп. Значи кажеш ти гей в контекста. О. Това е като Фейсбук. Не, те няма да спрат да говориш. А какво? Те ще вземат парите. Ти сам се сетиш, че няма да говориш. Ето тук трябва да направим тази тема и ти, аз, защото това ще ни удари рано или късно и ние трябва да се преборим да не е така. Мен какво да ми вземат, аз още наливам от музиката. Фейсбук, ако иска да те ограничи, той ти забранява телефонните обаждания. Представете си обаче един ден, защото знае на кой му пука, нали имаш телефон и наземна линия. Обаче представете си такава да е тоталитаризма, че в един момент, за да те накажа някой за твоето неморално, не естетско, не политически коректно държане, те спират това, защото могат да го спрат. Ще те канцелират. И те в момента това е протоканцелирането на тази връзка. Ще се опитат да се говори страхливо. Приеми, че това също политици в глобален мащаб и те ще искат да говори страхливо и внимателно. И... Аз вече така говоря, мен вече ме е страх. Айде бе. Да. Това може би не трябва, ама ще го кажа. Аз вече така говоря. Вече ме е страх. Ти внимаваш? Вече внимавам много. Това се нарича автоцензура. И то огромно. Колко от видеа ти демонетаризирах? Нямам демонетизирах. Еми тогава какво те страх? Мисля, че в YouTube е по-свободно, колкото във Facebook. Биче от обществото. Биче от обществото. Бичуването, линчуването от обществото. На защо го каза това? Не дей. Не дей, това беше уйдорма. Някой те нападна, че не си достатъчно българин. Това са глупости. Все едно те нападнаме, че си твърде голям либерал. Ма то не е само този случай. Да, аз оттам насетне започваш автоцензура, която е безкрайна и е една ужасна спирала. Знаеш, исках да защита Сашо Муров. Обадих му се на него. И му казах, човек, искам да ти помогна. Ако има как, смятам, че е правилно да ти помогна. Аз искам Хъшове да остане в Народния, там където му е мястото, само и единствено. И аз искам, да. И му казах, ако смяташ, че има нужда да кажеш нещо и мислиш, че някоя от конвенционалните медии не би ти го позволила да го направиш как трябва и не би ти позволила яснотата и времето, в което да го изразиш, аз съм ти на среща да знаеш. Той каза, добре, тото благодаря ти. Казах, не искам сега да ти звучи като покана, но да знаеш, че си поканен. Няма да дойде. Той че шит. Човека каза, тото благодаря, живи и здрави, аз ще се оправя. Mm-hmm. Сега следа случая, нали? Обаче идваха при мене, ми гостувах, хора от театъра ми гостувах. Еми не смеят да го говорим. Аз им казвам, хора, искам да намеря път през вас да говорим тази тема, за да заявим ясно, че искаме подкрепа за Сашо Морф. Е, сега гледам ония ден и карите. Един-двама човека с тениски Морфов, нали, такова на кого. Викам, аз преди 2 месеца се опитах да го направя. Обаче не става. Автоцензура от моя страна. Аз също не понечих да го направя, въпреки че той каза, нали, благодаря. Искаш да го защитим, ли? Исках да го защита. Исках да защита Юли Вергов. Въпреки че го обичаме. Да защитим Юли. Това е хубаво. Първо искам само да се знае, че аз не съм против другите. Аз просто съм за Морфов. Да. Но не съм против другите. Така е. Виж, пак автоцензурираш. Бъди против другите, какво толкова? Ема да, ма не съм, защото те имат право да работят. Врачани, но ти имаш атавизъм в ДНК-то. Какво имам? Врачани, но. Не, какво имам? Не чух, имам един... Атавизъм. Атавизъм имам, добре. Каквото и да означава който го има в Перник и в... Виж си речника. В Перник и в Враца. И може би в Видин там. Опълчването. Защото в големите градове по време на турското робство не е имало достатъчно опълчване. Ще трябва да работиш там с масата турци. Обаче в планината, в Кракра, Пернишки и в Врачанския Балкан, там може да се опълчиш. Може да го удариш по главата и да избегаш. И затова аз смятам, че ние трябва да запазиме този ДНК, пенис, концепт, атавизъм, опълчването. Трябва да може да се опълчваме. Нещо като не хареса, трябва да може да се опълчваме. Сега се удряне в главата и зарязане на зелки, както пише Панайот Хитов, вече не е време, защото в други времена живеем. Но ние трябва да може да се опълчваме. Оцели му по струната. Да. Вчера... Не се цензурири. Вчера вечерта говориме... Не вчера. Да, вчера вечерта говориме с жена ми точно за това. И аз си казах, бе, последно време се чувствам слаб. Аз не съм бил такъв. Те ми се дразнеха... С жена ти?
Да, с жена ми си обсъждахме ситуацията за предаването, какво ще правя тук, насетне, какво ще развиваме. Обсъждали сте и нападението върху тебе? Винаги обсъждам. Това е най-верният човек до мен. Обсъждаме всяко нападение срещу мен. Вече просто не мога им фанем с пътите, откъде идват те, всякъде хвърчат камъни. Това ти са лесни, бе. Ти стрели с отлечки за зъби към теб. Надявам се. Да, надявам се. И казвам, никам аз преди се чувствах по-силен, по-смел, по-уверен, по-не ми дремеше. Даже лъчи ония ден ми викаме, чичи ти преди беше по-генгста. Така. Това е израз, ти беше по-генгста. Това е хубаво, приятелите да ти кажат, да? Да, дай лъчи, жесток човек. И си хъщ, какво станало с мене, бе? Какво станало? Аз бях бунтар. Айде, не бунтовник, но бях бунтар. Сега обаче, след като се появявам по-често с предаването и разбрах, че не всички могат да разчитат думите, не всички разбират смешките ми, после разбрах, че не аз ги казвам правилно, после аз разбрах, че не ми разчитат думите, защото аз не ги казвам правилно, и някак си хвърлих върху себе си пясъка, казвайки, виж какво, ти си тъпия, не че те са тъпи и не те разбират, ти си тъп, ти не се изразяваш правилно, и млъкнах. Да. Ти дам ли един пример? Дай ми всичките си примери, аз съм ти казвал, че обожавам да говоря с теб. Той като за всички. Ботев издава някакъв вестник, който се казва Дума. Колко броя има този вестник според тебе? В Румъния го издава. 6 броя. Три щях да кажа. 6 броя. 3 беше друг български. Между другото, Захари Стоянов пише, че понеже шапката му на Ботев била много му голема, той си уплътнил с вестника, защото никой не го купува този вестник. Това е на вестник Дума. Това е навръщане от Одеса вече, да живеят в Румъния. Да. И той е написал 27 стихотворения. Или там колкото години беше, така го запомних. 3 стихотворения има примерно. Никой не му ги издава приживе. Представи си той да го напише, да не го разберат, и вместо да напише тежко-тежко вино, дайте, вие сте идиоти, ти правиш обратно. Ти кажеш, ох, аз съм идиот, ох, аз трябва да променя нещо, ох, те не ме разбират. Шш, чакай, ти си поета. Който да те разбира, разбира. Ако останеш в историята, останеш. Но да казваш, ох, по-добре да спра да пиша тая моята тъпа Ботева поезия, така или иначе никой няма публикува, никой няма разбира, това няма да бъде опълчение, няма да бъде Ботев, няма да бъде българин. Не можеш така да казваш. Аз мятам, че ти пак въртуваш с публиката по този начин. А от друга страна, знам и колко е ранимо сърцето на поета, защото аз знам колко трябва да ми е дебела кожата, за да издържам всички тия гадости, които си под върху мене. Поне не си обявен за 4000, нали? И вие не знаете какво се преживява, и аз съм последният човек, който ще ви говори за това. Но какво преживява човека, който вие гледате по телевизията, той се опитва да каже някакво мнение. Нападат го всички, мачкат го, прат му и дурми, псуват го. Иска да му ебат майката. И в един момент този човек утре пак трябва да излезе да ви говори. А може би не трябва да излезе да говори. Може би има хора, които искат той да спре, аз да спре и ние да останем само с клашера без никакво докачение, който просто ви казва любопитни факти. Много е просто. Нито за секунда не трябва да съмняваш в своята правота. Има, това от дългия съм го научил. Той е като бизон. Бизон. Виж какво. Няма да се съмняваш поради простата причина, че хората искат да видят тази смешната история над малкия Тошко при тебе и ти го правиш чудесно. А па да те нападат път точно тебе, аз ще ти кажа, няма за какво. И не го преживяй много, защото нали, не сме кифли. За... Знаеш ли, много искам да направя, исках, защото и от това очевидно се отказах, исках самия канал, самото нещо, което правя в интернет, то да има една ясна цел, но различно от това, което прави. Пример, направили сме този канал, аз правя предавания с известни личности и говорим си за тяхното развитие. Да, но искам, целта ми в този канал е, благодарение на това, като ги правим тия неща, е да построим еди тази църква. Развиваш? Искаш да правиш църква? Ти правиш. Да. Затова дадох за пример това пример. Добре. Или пък да кажем, или пък да поддържаме, да помагаме на еди кой си дом. Или пък ето това исках да направя. Е? Като правя тия предавания, да кажа от това нещо... Полезност. Да. Да, е? Тръгнах да го правя и разбрах, че и тук сигурно ще сбъркам. Що бе? Защото ще те псуват. Да, защото веднага ще се разсърдат. Е, това си техен проблем. Пол Нюман е казал, проблема на смеещите ви се е проблем на самите смеещи се. Да. И не, аз имам вече такова нещо. Да. Отдавна си имам и си го правя. Просто е тогава нещо? Исках да го обявя. Еми, няма го обявя. Защо? Еми няма. Обяви го. Няма да го кажа. Защо бе? Какво ти е бе? Нали ти се подиграват ли? Не, няма да ми се подиграват. Просто ми се е случвало веднъж, дваш, триш. Подиграват ли се? Не бе, никой не се подиграва. И тогава защо не го казваш? Защото веднага се започва с... трябва да стана супермен.
Да, ти трябва да станеш герой, да, супергерой. Да, после това, след това трябва да станеш супермен. Това, щом това правиш, ето и това, ето. Дори съм срещал хора да ми казват, ма ти що правиш това? Знаеш ли това колко... Да. Че тук трябва да помогне, не там, не помагай там. И що правиш църква? Знаеш колко джами има нужда? Примерно. Да, или са ти какво даваш тук пари за някаква църква? Какво толкова там, някакви... Колко деца гладуват? Такова, знаеш колко деца гладуват? Да. Знаеш какво случва? Ти защо трябва да ги слушаш тия? Дай така. Те ме намират, човек. И не знам защо имам уши за тях. Не бива да имаш уши за тях. Еми не бива да имам, обаче не мога, аз съм винаги бил такъв. Ти си врачанско перде, бе, сега ме разочароваш, ме. Ти си врачанско перде, кажи с какво се занимаваш, дразниш ме. Не, напротив. Кажи с какво се занимаваш, допълнителното нещо, с което искаш да помогнеш на хората. Това разбраха, че искаш да помогнеш някъде. Няма да го кажеш. Няма да го кажа, защото след защото ще му нападна, че правя нещо. Не, бе, ти си по-фин, ти си част от новото. Ма не съм бил толкова не е бил в казарма, сега съжалявам много. Абе не съм бил в казарма, не. Какво значи не си бил в казарма? Аз не съм бил в казарма, защото вие... Какво значи няма да кажа с кого се занимава? Вашето поколение махна казармата. Аз ли махнах казармата? Аз съм махнал казармата. Чакай са, аз си раста, аз съм дете, което расте и става време за казарма. Изведнъж вашето поколение решава, това няма ходим, децата няма ходят казарма. Що? Що да не ходим казарма? Вашето поколение се изплашило от тази казарма и маха. Искам да се извина, че махнахме казармата. Що махнахте това казармата? Това за мен е... Извиняй много, Тото, аз махнах казармата, трябваше да отидеш в казармата, за да мога да водим всеки нормален мъжки разговор. Знаеш какво? Прочетох Йоан Златоуст, който казва, ако знаеше колко бързо ще бъдеш забравен и твоите грехове, глупости и добри неща ще бъдат забравени, ще бъдат забравени точно толкова бързо ще бъдат забравени, колкото ще бъдат забравени тия, които те ругаят в момента. Това, че те ругаят в момента, няма никакво значение. И ти и тях ще бъдете забравени. Ти щеше да млъкнеш да говориш с тия, които те дразнат и водиш някаква глупава вербална война и щеше да свършиш нещо важно. В момента перифразирах аз за Туз по най-лошия начин. Те говорят за тебе и тебе това ти влияе и ти решаваш да правиш нищо. Но те говорят срещу тебе именно заради това, за да спреш да правиш твоето малко нещо. И ако 9 милиона или 6 милиона решат да правят тяхното малко нещо, тази държава ще цъфти, тя ще е градина. Обаче, основно, когато човек тръгне да прави нещо тук, те му викат, бе, стане, най-малкото, нали. Абе, къв си ти? Що го правиш? Що го правиш това? Мисля, че хората не знаят колко са силни и не знаят какви неща умеят. И когато кажеш нещо, и ако те не са съгласни, не знаеш, просто нямаш идея колко много енергия хвърлят на това нещо. И как мога да го съсипат? Това се нарича български характер. Само с мисли и с сили. Това се нарича българ сила. В момента, в който иска да сипат нещо, те го засипват. А аз искам нищо друго, освен да направим заедно една кочина, която се нарича държава. И поне не мога да направя голямата кочина, наречена държава. По принципа на Вонегът ще направя малка църква, колкото мога. Това е. Да. Да. И ти трябва да направиш същото. Аз затова не искам да казвам. Защото не искам. Ще ме ти попречи някой. Тук ще разбера ли така. Да. Най-малко смисли. Магия ще ти направят. Ти не знам как се формулира. Просто не искам. Не искам аз каквото съм преценил, ще си направя, както виждаш до сега, щом сме ще и да говорим, каквото съм преценил да го направя, го правя. Нещо срамно правим за това така. Джамия правиш. Ето това накрая, така ще излезна. Накрая трябва да видим тото какво правиш, защото прави нещо много срамно. Добре, спирам. Извинявай, това беше гели си. Извинявай, това беше тъпо, добре. Да, съгласен съм. Ти тук имаш някакъв списък, по който изобщо не върви. Много тъпи въпроси. Ние дори не сме понечели, ти изрисува тук цялото нещо в картинки. Да. Но няма нищо на това не сме говорили. Коя беше ключовата? Какво? Крачка към успех. Отде да знам, няма такава, не е дошла. Ето казвам ти ги. Зад вас нямаше лейбъл. Това е продуцентът, човек, който ти е помагал. Имаше, ама ги разкарахме и тогава ни се получи. А, така. Да. И все пак, има ли духовен учител, на който дължиш нещо? Някой ще има. Бъдеш приятел, жена? Има. Те не знаят, че са ни били от такива учители. Така, кариерно искам кариерно, да кажа. Да, кариерно, да. Ами Ицо Хазарта и Слави Трифонов. Добре. Те не знаят. Но ние сме гледали техните стъпки и те какво правят. Колко добре живееш? Я ми кажи колко ти е голям апартамент. По-малки от това. Живея в две стаички. Между другото, хората си мислят знаеш какви неща за нас. Нека. Те обаче си мислят само за колко ти е голям апартамент, а не колко заема си взел. Да, аз живея в 74 квадрата. Имаш и заеми, това се познава човек. Дали им заеми? Да. Много малко. Но и за мен може да си кажа много малко, защото съм способен да ги покривам. Но когато бях на твоите години, така се бях въртали в заеми. Че мога ти кажа, кога единствения път съм завиждал до кръв на човек. Най-близкият ми приятел Емил Йотовски. Аз съм се увъртолил, ма не разказвам никой за това. Да. Това е скучно. Да. Един заем се опитвам да го предефинирам по друг, но не мога да плащам вече. 4 заема. И тогава Емил Йотовски идва и казва: аз се премествам, не живея вече при нас, защото до 30 живея от техните. Да. И викаме, браво, как къде взема заем това? Той вика, не, баба ми умре.
Вече човека мога се мести. Има къде. Аз осъзнах. Аз съзнах, че всичко това, аз си правя къща в този момент, нали, да не съм на квартира. И осъзнах, че е, му прости ми, нали, в този момент е така. Ако можеш, викаш, сай, баба ми е добре. Беше, просто ме плисна това завистическото, това нехубавото, дяволското. Нали, ужасно е това. Мама му стара, значи, при мен няма кой да умре в края. Да, ми, няма, бате, така да ти кажа, аз живея много, много, много добре. Много ми е приятно. Да. Като ако в момента, в който забравя, че съм тото и осъзнава как живея... Велико е, нали? Да, живея прекрасно. Особено в чужбина някой път, ако имаш и някакво лето. Дай долу ден бех в Румъния даже. В Румъния си бил. А-а-а. Сегаш в ресторанта, обръща ти внимание колкото на клиент, нали, никой не идва да ти казва нищо. Има един прекрасен момент, нали? Има, има. Даже когато, ако тръгна да ти обръща внимание по някой път, даже малко повече, от... не съм дошъл за вниманието ви. Да, да. Дошъл съм за храната ви, не за вниманието ви. И... Да. И така живея, брат. Живея в 74 квадрата. Това са две стаечки, с една баня и туалетна. И ми е много добре. Да, ще искам сега да си построя къщичка или нещо по-голямо да си взема. Това е българска традиция, това е атавизъм. Знаеш, точно това е атавизъм. Желанието на българина да и направи и за децата да направи. Да. Да. Те децата няма да седат там, а той ще построи три етажа. Ние сме фенове на тухлата, обаче не като Роджер Уотърс нещо да разбиваме. А съвсем по друг начин, да. Да я градиме. Да. Да я градим стената. Тухла бетон, каквото трябва, нали? Да. Виж какъв тук въпрос има. Какво това е? 30 минути, час. Час и 30 сме до тук, да. Но нищо не сме, не са почвам. Сега, докъде е бизнеса и докъде е кефа? Има ли кеф? Усещаш ли го нова до енде, като работиш? Да. Е, това е важно. Много, много си обичам работата. И винаги ми е много вълнуващо. Когато започвам да правя предаване, ми е много вълнуващо. Когато хода на участие, ми е много вълнуващо. Още по-вълнуващо ми е, ако направя песен. А па ако е хубава, ти казвам, че е безкрайно. Държиш като се... Имаш чувството, че си в една стая с мъже и знаеш, че твоята патка е най-голема. И си такъв е сега, дайте сваляме гащи. Мога да променя метафората, за да не е такава, нали? Аз също мога да я променя. В една стая съм, не ти е най-голема патката, обаче знаеш, че не е без всички. Да. Това е, защото то винаги. Да. Патката ти е най-голема, после портфела на един се оказа по-голема. И тук има едни други състезания там, да си е бил. Да, имаш един, кой беше на гости? Ти мисля, че ми вика, с голема патка лесно се пика. Така. И тази работа така. Тази народност, носът, която той вкарва в предаването си, е точно разказ за времето, в което живеем. Не забравяйте, че тези мисли народните, които са изказани в този момент от Тити, са част от фолклора, от бъдещето, от това, което се разказва за нашето време. Примерно, за жените. Да. Щом ходи да се крие като пика, значи става. Врата е врачанска. Това е врачанска поговорка. Да. Значи имаш кеф. Не, да кажеш така. Някой път отиваш и с псовняна работа. Да. Има и такова. Да. Имаше един момент работи в Дарик Радио, в Егоизо, от 24 часа и работим 5-6 места и всяка неделя. А, е, не! И аз, понеже беше страшен турмо, това, знаеш колко бачка не беше това? Не, ставам не сутрин, трябва да отида в радиото и започвам деня си с псовня. Нали? И в един си казах, трябва малко да спреш, защото ще умреш. Така... И какво направи? Кой от приходите отрязва? Всяка неделя. Най-големия, защото там е най-големия ангажимент. А, най-големия не беше всяка неделя. Не, моля ви се. Е, да, ма виж, ако беше продължил в това темпо. Сега сигурно щеше си директор на това на Дарик Радио. Не. Хипотетично. Не. Директор на Дарик Радио, сигурно щеше си на кошлука на местото и хора ще викат, Мартине, ти как не се изморяваш да си постигаш всичките неща? Не, всичките неща никога не са ми били да бъда на кошлука на местото. Да. Моята основна цел, дори и парите не са били, макар че трябва да се каже, че без пари и без каса сме нищо. Не, моята идея беше да правим каквото си искаме. И това не го разбират. Разбираш, трябва да мога да правим каквото си искаме и да говорим каквото си искаме. Знаеш ли що? Защото случайно паднах в този отрязък на време 90-те години, в който се говореше каквото си искаш. И Слави Трифон разказваше за оня вид, където му паднал гъза пред 7 планини. И аз тогава се зарадвах, че всеки може да прави да си говори каквото си иска. Не забравя, че аз съм живял в свят, в който освен за партията и козируване, не може да се говори абсолютно нищо друго. И сега пак влизаме партията козируване. Коя партията е Европа? Коя козируването? Кой ще биеме руснаците? А преди биехме американците. Глупост. И аз така мисля, че влизаме в този свят. Ти за войната. Не е право да го мисля. Коя война? Е, това е. Щастлив човек. Има риск. Ти не си бил в казармата. East Coast, West Coast. Не е за това. Значи друга значи, война. Погледи, има риск да участваме в сериозна война и да има доброволци на фронта в Украина. Ти какво мислиш по темата? Или ще се пазиш и от това? Ако се пазиш, ще те разбира.
кажеш нищо. Никой няма да разбере какво ще кажа, така че няма да го кажа. Всеки стои и гледа. В момента гледат как моя отговор, който ще дам, да бъде извъртян грешно. Така е. Затова няма да им дам отговор. Сега, искам да ви кажа на зрителите, че вие, част от вас, които са хейтери, се опитвате да щупите едно доста добро момче от врата, което се опитва да прави свободна журналистика по негови си начин, в негови си жанр. Щом той се е притеснил, представете си на мен какво ми е притеснението. Щом той се е притеснил. Не ми харесваш такъв притеснен. Ами... Обичам те, но трябва да можеш да се отпуснеш и да му ебеш майката на всичко в края креш. Вече има твърде много грешна информация за бащата на, на децата ми. Така че не умножавам. Моите деца, да. Един ден, ако седнат да четат за мен какво имам по медиите, ще се окаже, че съм коренно различен човек от този, да ги отгледал. Знаеш какво трябва да му кажеш? И просто съм преценил, че вече няма да им давам достатъчно материал. Деца. Ало, не, аз си говоря с децата. Баща ви е свестен. А това, че повечето хора са черви и се мислят за змии, това си е техен проблем. Е, моли да кажеш на децата си, че все ти си прав, път те се, другите се грешни. Не. То в един момент, една статия, две, три, пет, десет, път те ще кажат, накрая баща ми не може да ни излъжи и нас. Накрая. Не. Ти не си прав, но ти си правил. Ти си правил разни неща, което е възмущавало всички. Ако могат те така сега да ни задраскат и тебе и мене, ще го направят веднага. Много хора ще да го направят така с пръзве, брат. Веднага ще го направят. Еми нека, какво направим? Ние път трябва да мръдаме отдолу под пръста. Какво? Кажи ми нещо за любовта. Тая жена как я намери? Айде разкажи. Разказва ли си някъде? Навсякъде. Има някаква любов, бе? Също само при теб не съм го разказал. Добре, не го разказвам тогава. Това какво е? Любов ли е? Да. Тя са участник ли ти е? Не само. Не ти ли да я кръвното като нормална жена? Сега ще се окаже, че ти си ожен за последната свестна жена, така? Да, така е. Има такива подозрения и аз, да. Аз съм се оженил наистина за последната свестна жена. Но тя не се е оженила за последния свестен мъж. Между другото искам да кажа на жената, как се казва? Криси. Криси, че имаш големи проблеми. Не защото е лош човек, а защото за хора като него, той рано късно ще озрее за войната, която иска да води и ще трябва и ти да я водиш. Сега наши тя, ако го гледа, знаеш какво казва в момента? Казва? Ти му го кажи на него. Аз и на него му го казах, да. Той беше тук. Защото тя е по-наясна от мене. И постоянно ми го каза. Избегна въпроса за войната. Мога ти разкажа за друга война. Кажи ми. Но... Ето за тази война, която ти казваш. Коя? За това, че колкото повече занимавам с тия неща, толкова повече хора, ще има такива хора, които идват да атакуват безцелно и безпричинно. Знаеш как е театър на чешки? Как е театър на чешки? Позорище. Щом си изнезнал. Не мога на позорище. Да, позорище и на сръбски е позорище. Това е славянска дума. Извинявам се. Актрисите са ги имали за най-леките жени. Щом играе актриса, значи е някаква феноменална курва. Позорище ли? Позорище, щом си изправил там, ти вече си опозорен предварително. Щом си изправил отпред. И ако нищо не кажеш, позорът ти е сигурен. Ти вече си отпред. Те ще свиркат, защото мълчиш и се преценяш, чупиш пръсти, разбираш. Така че то позорището ти е сигурно на тебе вече. Няма връщане назад. Не се преценява от позорището. Кой съм аз, че да му дава мъкъл? Той направил толкова неща преди мене. Технологично искам преди. Това е. Много е странно, а тя си има нужда. Между другото, мен ми харесва, че те е страх да не бъдеш опозорен. Ти искаш да излезеш чист от тази история. Няма как, братко, да излезеш чист от тази история. Виж, аз не правя това, което правиш ти, за да приема, че ще... Аз за какво да бъда опозоряван? За това, че идва някой и си разказва... Намерихме за какво да бъдеш опозоряван? Че идва някой... За Ботев и Левски те опозоряваха, колкото си искаш. Намерихме. Ако решим да търсим, ще намерим. Дай ми само 9 реда написани. Да, Макиавели. Да. Ще позориш ли? Не мога да избавиш. Ще го спра, бе. И аз ще го спра. И той ще го спре, и аз ще го спра. Да дишат, бе. Да са спокойни, да живеят. Как ще живеят, бе? Айде да опозоряват. Как ще живеят те? Те нито са по-добри, нито са по-чели, нито са ни чекити, нито на възрастта. Какво искаш ти? Как ще... Няма да го спреме. В една война кой се отказва, бе? Не забравяй, че думата опълчване, от нея идва опълчение. И заради опълчението има тази държава. Аз дори... А няма заради овчарите и заради тия, които са викали. Абе, мани тази работа. Съгласен съм, но знаеш ли какво? Озвах се във война, в която дори не знаех, че водиме. Така е. И то нелепа война. Идиотска, за нищо. Да, именно. Ето заради това бях такъв... О, чакайте, вие вече стреляте по мен. Аз, ние имаме война, аз дори не знам, че водим война. Стреляте повече по тото, отколкото към политиците, които ви лъжат и ви мачкат и ви изнасилват. Това само ще кажа. Им пълнат залите, и им пълнат главите с глупости. Те нищо не казват. И да, и то свят, де така ти преди това фейк нюс, нали, жълтините. Мен това ме побърква. Хора, аре вече малко да се стегнем. А, какво ще кажете? Аре вече малко да се стегнем всичките. Не може у един вход от пет апартамента, в тия пет апартамента всички, не всички, седем партии да има това.
Айде малко вече да се стегнете и да разберете какво искате. И да разберете кой ви лъжи и кой не. Ме ми дойде до гуш. Не мога да гласувам всеки месец, бе, брат. Не мога в годината пет пъти да гласувам. Не мога толкова да е разединен този народ. Не е възможно. И той не е разединен. Той е излъган. От едни лешпери, които се появяват по телевизии налево надесно при тебе и прикат глупости. Знаеш как викаме, брат си? Прикат с газоси. Да. Прикат глупости с газоси. Mm-hmm. И ги гледаме всичко име, понеже сега говорим за пиара и за маркетинг и рекламата. Да. Всичко, което правят е това. Нищо друго. Те нямат никакви управленчески качества. Mm-hmm. Никакви. Нулеви. Да. Нито един. Всичките са льоловци. За мен е... И знаеш кое е лошото? Че успяват да лъжат всеки. Масово. Успяват да лъжат. И зрителът гледа и вика, аз съм с това. Аз съм Соня. С кой си, бе, брат? Бе, то не мога управлява гараж. Това, бе, у квартала, бе. Ако му дам магазинче с гараж, той не мога да се оправи това. Седнава да обяснява тук закона с български език, гледах по един. Бе, ти пък какво разбираш, бе? Ти откъде падаш пъти, бе? Пиар действие. О, ма ние така. И тия ще тръгнат с него. О, български език. Ти ли си спасител на български език, бе? Ти не мога да си напишеш името, те прекорът ти е руски, бе. Ти ли, бе? Гледам го по-мани на другия. А какви сте тия? Хората няма ли спрат да си изберат едно нещо, в което да вярват? Ако някой им беше дал разрешение на българите, аре не разрешение, ма да не беше табу това действие, да си сменяш религията, всеки ден щеха го правят, всеки ден. Всеки ден щеха да кажат, аз си сменям религията. Ао, ония ден казаха в исляма, че това е ненормално, ставам ислямист. Следващата седмица щеха са Шива, Буда и всичките 32 религии в Индия. Стегнете се, вече става време за избори, еге, другата седмица със сигурно, даже ние ще ни пуснем след изборите. Моля ви, хора, аз стига вече. Писна ви до гуш. Проверявайте си информацията. Седнете. Мислете. Мислете и проверявайте това, което ви казва някой. Те така ще ви го под... Лъжат ви, бе, наистина ли? Аз ако седна да говоря за това в момента, бързам много, затова не се изказвам. Не бързам. Ако седна да го кажа ясно и подредено какво правят с хората, политиците, предполагам, че 90% от хората си казват, аз не се бех сетил. Как па нема време се сетиш? Затова има нужда от този разговор. И те ще бъдат на по 50 години. Как па тия на 50 дай години да ги се не сетиха? Избраха, вече с 50 изборите, избраха Бойко и ПП. Понеже избрахте ПП и Бойко, искам да ви питам. Бойко ми е обещал скоростен път между Варна и Костанца. Дали това го има? Дали е направил, всичките магистрали, за които се говори? ПП, дали направиха оня завод за автомобили? Дали се качвате всеки ден на самолета София Скопия? Ето ви един простичък въпрос. Ние не имаме железо. Помниш ли, че Бойко обеща, че има тук европейско ли първенство? Какво ще да има нещо? Нещо беше говорил, да, това беха за стадионите. Виж, амнезията ние забравяме. Ако някой ви излъже, просто не гласувайте за него. Не, напротив. Напротив, как? Щом те излагал, отиваш го служиш за него. Ти Мартин, просто не разбираш логиката. Бе. Аз не разбирам логиката. Да, отива се в магазина и казваш, колко струва тоя хляб. Те ти казват 3 лева. Ти даваш 3 лева и те ти казват, дайте още 2. И ти що? Ми за хляба. Ми нали беше 3? Не, 5. А, добре, ето 5. Дайте ми хляба. Само половинката. А защо половинката? Еми, защото за 5 лева толкова. А за целия? Еми 7. Добре, искам цял хляб. Дайте 7 лева. Ето ви 7 лева. Добре, не този, там имаме един стар, вземете него. Добре, искам новия, той е 10. Ето и ти си ядоси. И накрая хлеб става 10 лева. И какво да направим? Защото лъжата след лъжа след лъжа, защото добре, като казват хлеба 3 лева лъжата, тото, и какво? Като не ти дадат 3 лева, бой през ръцете и това. А, така, иска да чуя думата бой. Фания на тояга го дъй, когато ти виках, че хляба вече е 5 лева. Не може да е 5 лева хляба. Знаеме колко стоя. А, видя ли го ония ден на Бойко какво разправя? Излиза и вика кашкава, 37 лева. Кой ти дава на те, продаваш 37 лева кашкава, кой ти го позволи? Ти го позволи. И ги остави сега тия новите да се чудят как да го оправят. Те не могат да го оправят. Ти викаш, те са го направили и ми писна. И викам, хората наистина не помнят. Наистина не знаят. Искам да те предупреда, си по-внимателен с твоите. Нали, ти си внимателен човек, по-внимателен с политическите изказвания. Ето виж и. Пак насрах работата. После ще кажеш, що не говориш? Що не казвам? Какво да казвам? Твърде любезен си даже. Аз съм твърде любезен. Напротив, Саш ме извадят, брат, че го направят на попара. Не, Саш ме направят на попара. Чак сега пък се окаже, че аз ти правя лоша услуга. Ако искаш да не го пускаме този материал. Не, аз трябва мълча, за да не ми направи тогава някой да нищо, не го пускаме. Кое да не това пускаш? Трябва някой път да ви кажа, че седи при нас като дилема. Дали да пускаме един материал, да не го пускаме. Ще вземете да кажете нещо лошо за нас. Ми какво да направим? Кажете. Ама това дори не...
Това не е война, която аз трябва да вода, за да... За да... Защо за да не е война? Това е война и за децата ти, и за родината ти. Не, имах предвид изваждането от контекста и прехвърлянето на думите в разни неща. Да. Това не е война, която трябва да вода. Това е не. Нещо, което трябва да води зрителът и слушателът. Той като го чуе, това нещо да каже, това не е възможно да е така. Аз ще я проведа тази война, ще си проверя информацията. Да, не се занимавай с това. Просто не го оставя. Е, затова са нищо не трябва. Ами ето, време за избори. Гласувайте. А, ако са не ви стига, спокойно, на есен пак. Да. На есен, ако ви не стига, до година пак. И така, докато се научиме и докато стане национален спорт и ходим с различни тениски екипи вече там, национален спорт по гласуване. Да. И всека седмица ние да ходим до да гласуваме урни. И да видим кой е най-талантлив в гласуването. В изрядка гласуване така. И така. И аз ще почна създавам такива шампионски колани и ти си гласувал 7 пъти, ти си най-добрият шампион по гласуване, без никаква полза. Добре не се получава. И какво се получава? Ужасно се получава, не дигай тия палци изобщо. Виж сега. Кой звъни? Това е някой политик ли? Дай да дигна за му кажа сега. Ми е паднал. По-скоро е колега, изборите ме канат. Аз успях да ядосам любезния Тото и съм доста доволен от това нещо. Коя е любимата дума? Успокой се малко. Не може така. Тази война ще с други поколения, не се притеснявай. Просто въпрос е ние да се държим достойно. Някой път искам да мога да седна и да говоря спокойно, без след малко да бъда бит. Бит, да. Да. Обаче не може. Човек, ти живееш в България, това е... Тук поетите ги убиват, не забравяй. Аз вярвам, че хора като мен, които си казват нещата, в някаква утопия, да. Не биха били бити някога. А някой би седнал и каже, ми окей, мога да не е прав, ма па не е за бой. Не, мога да не е прав, но има право. Затова седи тук Волтер. Мога да не е прав, но има право да каже какво мисли. Не. Ето това вече го няма. Така е. Няма го. Да. Не, имаме свободата да го направим. Но. Да, точно уния години са вече, със страх към прогрес. Това разговор се получи, Тото се опитва да ви подскаже каква е цената на това да продължаваме да сме на екран. Както виждате, тук има двама неудовлетворени, един е по-дър, другия по-млад, двама неудовлетворени човека, които не усещат нито смисъла финансовия, нито битката, нито честа да я водят и усещат само ретниците в главата. Да. Да, това е хубав разговор. И знаеш кой ме най-страх? Че накрая няма да излезне нищо от това. Деца вика, в тази шапка нема заек. Не знаеш, ти си дължен да правиш храма, а пък какво ти стане? Тая шапка нема заек, Марти. Така ще знаеш. Не бъди скептичен, върчанин. Даже и заека в шапката е при по-богатия фокусник. Че в една шапка сигурно има нещо. В нашата шапка нема нищо. Казвам ти, нема нищо тук. Правиме го, за да бъдат... Ние сме курви, брат, като обича да бъдат бити. Не се, курвите не обичат така. Мазохистите обичат. Да, бе, ние сме някакъв такъв вид курви, защото нас ни и е бъд. Не обижи на курви. Да си не мислиш, че сме. Нещо друго случва. Мазохисти. Кажи мазохисти. Леополд фон Мазох. Ние сме мазохисти. Благодаря ти. Което не е така. Имаш ли такива... Абе, ти си бил много чувствителен, бе. Хем си отвратца, хем си мъж. Всички ми го кажат. Хем си... Слави, знаеш какво ме вика оня ден? Знаеш какво хората ти завиждат за съдбата? За каква съдба, бе? Кой ти вика Слави оня ден? Ти вика, не си петел за тия битки. Другия на никой не е казал, че е петел за тия битки. Не му позволявай дори на него да ти казва какъв петел си. Не, той е страхотен. Той е страхотен с мен поне. Само едно нещо малко ме плаши от време на време. Всичките сравнения на хората с мене и Слави. Да. Дори ти се опита в началото и ти казва, че аз трябва да продължа това на Слави. Предполагам, че се някъде някога някой е мечтал да бъде сравняван поне за малко с Слави. Весел конференц, който Слави прави с много хубави шеги, това трябва да е продължение от някой. Тежка ти е царската корона ли? Не, просто той също така искаше да води и друга битка, която очакваше да дойде и беше със свити умруци за нея. И зад маската на смешките и забавите, той нямаше търпение да дойде момента, в който да се намеша в ония жълтия и да се сбие с тях. Аз нямам този интерес. Аз нямам този интерес. Обаче те, вече изплашени от Слави и знаеки, че зад смешките може да се крие такъв нездрав интерес към техните жълта сграда, в момента бият по мене, без да имам такъв интерес. И аз се чувствам, че вода битка, която е за Слави, а трябва да я вода аз. Искам да ти кажа нещо много важно. Господ за великите си дела избира винаги неподходящи хора. Точно така, така е. Че, колко точно по-недостоен така е. Се чувстваш, толкова повече продължай. Не знам, това интервю е ужасно, изтриете всичко. Да, затваряме. Нищо не затваряме, аз колко неща искам. Ако тръгнем да говорим, аз колко неща трябва да ти кажа. Е, добре,
Нямаше възможности. Ми аз през цялото време се крия и се стискам. Той... Даже до по време на разговора си викам, Боже, аз ако имам такъв гост като мен, ще го напсувам и ще му разлея елновата, ще му го излея на главата. Не. В крайна краща си говорим човешки неща за мен е познати. И единство, което ме подразни, че не каза твоя храм какъв е, какво се занимаваш, каква е твоята благотворителност, но както и де. Абсолютно човешко право е това. Аз ще ти благодаря за този разговор и искам да го повторим във вариант, в който тръгваш. Давай, закривай по-бързо, не закривай така дълго и широко. Казваш край и излиза... Сега първо искам да ви кажа, че този разговор беше неимпровизиран, абсолютно спонтанен и много добре ми се получи според мене, защото той е друго поколение, аз тия надолу не ги познавам. Ще бъде хубаво да ги познавам повече, ако съм така не оцелял с въпросите, да знаете, че заради това. От друга страна ви показах един чувствителен тото, който според мен е прекалено чувствителен. Това, защото е млад, защото е глезлив, защото между другото има деца. И само. Без ти си ви казваш, съм глезен, бе, не съм глезен. Ти си пълен глезлив. От какво съм по-глезлив? Един път се обадиха някакви хейтери да те намразят и ти веднага почна да страдаш. Ма ти, добре ли си, не? Как по един път, бе? Стани дебелокош и знай, че това те първа ще продължава. Ако спреш заради хейтерите, означава, че си ебати загубения пич. Ти ако... не мога да спреш заради 5-те хейтера в това, бе. Ако съм го правил... Помисли на колко хора си пример, на колко хора си вдъхновил. На кой съм пример, бе? Помисли ти е 300 на кой човека. Съм пример? На кой? На кой? А кажи ми ти на кой? На децата кой? Си не си? На това са на децата ми. Децата ми телевизионни водещи ли ще искам да ги правя? Не, не. Що не за пример? За никакъв пример. Говорим за малката смелост, която ти проектираш. Па това е ненужна смелост. Ох, той човек иска комплименти. Аз си знам битката, която трябва да си вода. И я водя, като я водя, я печела, която ми трябва. Това е ненужна битка. Занимавам се с тъпите политици в тази държава. Още една тайна ще ти кажа. Не ти раздаваш битките, ще приемаш тия, които ти се пращат битки, а не тия, които си избираш. Много си хитър да избираш, ти ще избираш тази битка за мен, тая не е за мен. Айде бе, така не се става. Утре ще влязат ни турци 3-4 Резани и ти ще кажеш, тази битка не е моята, аз отивам в Видин, защото е последното царство, което пада. Да, чак там ще даме накрая. Човек не си избира битките. Праща му ги Господ. Ако ти вярваш ли си? Не харесвам. Вярваш съм. Вярваш ли си? Еми тогава трябва да знаеш. Освен това, той праща на абсолютно неподходящи хора. По-късно пиара, пресата, хората ги идеализират. Но героите, които вие сега срещате по книгите и по филмите, истинските исторически герои, те не са били герои по собственото си време. Те са били изтърсаци за случайното място, проявили са малко характер и в един момент е гръмнало това тяхно честно, достойно държане и битката, в която може би са загубили. Знаеш ли защо Османската империя няма флот и не е завладяла цяла Европа? Заради една битка между венецианските и руските кораби с османския флот е било огромно нещо. Обаче руснаците и венецианците са ги размазани, то е Егейско море долу тук под нас. Там има една легенда за един руснак, който това се разказва. Отрязали му едната ръка. Той взел ръката и почнал от собствената си ръка и почнал да бие турците с нея. Абордажи, братче, представи си старите битки какви са били. Абордажи, куки се впиват човешкото тяло, стрели, шрапнели. А ние сега какво? Заради някакви думи ще обидиме. Това ме дразни много също на мене самия. Защото това не трябва да казвам. Марти, това предаване не трябва да го има. Ще ти се. Просто кокетничеш. Ти така обичаш публиката. Много ме дразни, не го прави. Това не е така. Вижте, аз се изпитвам една страшна симпатия някога, и любов към Тото. Някога ще да няма да му искам сам, ръката. Той е човек, който те първо ще се сблъска с влак. Между другото, просто кара на правилната линия, също него върви грешния влак. Това е истината. И за всеки човек, тази история се отнася. И за Тото се отнася. И той сега си върти халката Милия, разчита на жена си и на Лъчко. Глега и го е страх. Що говориш глупости, бе? Въртиш ли халката, въртиш? Това ми е мисля. А като си чешам мърдата, за кой мисля? Айде, кажи. Това е латентни гейски концепция. А ти само да растиите за тия работа. Вие ще цензурирате ли? Току-що казах не, защо да го цензурираме. Току-що казах нещо, колкото обичам, ти продължаваш да си срещу мене. Просто човекът е млад и снисходително. Ние вярваме в него. Ние го обичаме и ще продължаваме да го гледаме. Това е истината. Освен това, продължавате, е много добър бизнесмен, което е много дразнещо, нали? Българина вярва, че когато има бизнесменско начало, не може да има такова поетично, не може да има революционно, но трябва да ви кажа, Левски е великият пример за организиран българин. Той е бунт и каса. Без бунт нямаш освобождение. Без каса нямаш бунт. Кой ще купува пушките? Извинявай много. Затова PayPal, Revolut и Patreon. Обърнах го. Етериум, биткоин, познава ли си? Биткоин, който иска мога да пусне. Имам в Revolut, мога да пусне биткоин. Етериум, биткоин, там всеки различни работи. Да. Доволен ли си? Не. От себе си не си. Не, много исках. Така трябва да бъде. Много исках по друг начин да ти разкажа нещата, обаче осъзнах, току-що осъзнах, защото не съм ходил на интервюта. Да, скоро. Не само скоро. Да. При човек, който харесвам, осъзнах колко вече не говоря.
И колко да. Все по-неразбираемо ще говоря така. Преди говорех, поне беше каквото мисля и правиха на попара. Сега не го говоря, мрънкам го, не го доизказвам, не го оформим, защото не дай си Боже нещо остана. И пак нищо не казах. И си викаме, бил майката, отнеми колко? 2 часа да не кажа нищо. Не, не, така. И сега съм... Първо аз пък успях да кажа нещо и последно ще те предупредя и ще кажа така нещо много важно. Написам ти го тук, искам да го прочетеш. Ти можеш да го прочетеш? Не. Къде това ли е? Аз молим. Ама те го чета ли? Чети го. Ама за мен ли е или да го чета? За тебе, това е, казвам ти го на тебе. Добре, без паника. Без паника. Освен това има нещо много велико и то е българско. Това е без паника на Дъглас Адамс. Изгори за да светиш. Да, да, знам. Това беше нашето поколение, изгори за да светиш. Ние така сме възпитани, що да не изгориме. Може каузата ти не е много правилна, могат да ни победят, но трябва да се изгори. Иначе как ще светнеш? Благодаря ти още един път. Не обичам. Добре ли си? Не. Недоволен? Недоволен. Искаш да ми забраниш, да ти го пускам. Прати ми адвоката, както Евгений Минчев ми праща адвоката всеки път, когато го интервюирам. Пускай си го, деца ви кажа, си. Аз ще се оправя. Ти си береш гайлето. Да, естествено. Не, няма да има такива работи. Обаче аз ядосвам се на себе си, че ги позволявам тия неща. Аз знам какво трябва да стане, обаче зор да не го правя. Не си озрял за революцията, брат. Абе, не е така, казва, брат. Казва Артем Колчагин. Просто в момента имам други неща в живота, които искам да правя, не искам да правя това. И това ме яд, че ми идва революцията пред мене и аз съм такъв, защо сега е време да го правя? Аз трябва мисля, да правя друго. Той успя много добре да ви обясни. Не желаем да водим хейтерските войни с вас. Бихме искали, който не подкрепя за църквата, да ни подкрепя. Който не иска църква, да не се обажда. Много е просто нашето послание. Не може да говориш с хората, които те подкрепят. Те винаги мълчат. Подкрепата е тиха.